Здравейте на всички! Казвам се доктор Цветелина Василева и съм стоматолог. Завършила съм образованието ми в Германия и работих няколко години там. След това се завърнах в България и от повече от 10 години съм в немска дентална клиника и се занимавам с обща стоматология, както и с детска стоматология. Проследявайки всички дечица в времето, днес съм при вас, за да ви разкажа какво играе роля за правилното съзъбие и правилното формиране на зъбно-челюстния апарат. А именно много фактори, започващи от ден едно с кърменето. За това ще разкажа днес малко повече, защо то е важно като процес и не само заради самата кърма. Да, тя неминуемо е най-доброто за нашето дете, пълна е с хранителни вещества, с антитела. Това е най-хубавата храна, която може да дадем на детето. Но отделно на това, кърменето е изключително важно и като процес. Децата се раждат с така наречената вторична прогнатия. Това означава, че долната челюст е много по-малко развита. Те са в корема на жената свити, краката са им много близо до брадичката и в последните месеци разполагат и с доста малко място в корема. Съответно, когато се раждат, наистина има голяма разлика между горната и долната челюст. Тази разлика бързо се наваксва именно чрез акта на кърмене. Защото когато бебето суче, то активира мимическата мускулатура, бузите, езика, всички мускули, които от своя страна пък активират и растежа на долната челюст. Не случайно има доста колеги, които наричат кърменето или сученето първата ортодонтия в живота ни. Тя влияе, както вече споменах, на развитието на долната челюст и мускулите, отделно на това също и върху развитието на горните дихателни пътища. Знаем, че когато суче, бебето извършва един модел, който е всъщност от 3 процеса – сучене, гълтане и дишане. Тази координация е много важна и когато това нещо протича плавно и добре, дишането играе роля, за да може горните дихателни пътища да се развият правилно, а от това се развива правилно и горната ни челюст, максилата. Затова и всъщност има доста изследвания, които показват, че деца, които не са кърмени, много по-често може да имат малокузии, т.е. неправилна захапка. Най-често захапка клас 2, което означава, че долната челюст остава недоразвита, или кръстоски в страничната област. От такава гледна точка наистина трябва да разберем, че сученето е изключително важно за правилното развитие на мускулатурата, на съзъбието, ако щете дори и на говора. Има интересни изследвания от логопеди, че когато децата са кърмени, много по-лесно се преминава към правилен модел на говор и яснота на говора. Друг фактор, който също е интересен, е, че при деца, които са кърмени, много по-добре се преминава към дъвкането, а също така и към преглъщането в последствие, тъй като в началото детето има така нареченото инфантилно преглъщане, което е свързано и с сученето, т.е. бута езика напред към зъбите. И чак по-късно в развитието от това преглъщане се преминава към правилното при възрастни преглъщане, в което езика ни е залепен за непцето. Правилното преглъщане пак играе роля всъщност за захапката, за да не я отваряме, за да не бута езика зъбите напред и за развитието на непцето и респективно горната челюст.
Тоест нещата са доста свързани и четейки доста изследвания, разбираме, че всъщност всичко почва от ден едно и то с кърменето. Има интересни ехографски изследвания, тук може да пуснем даже видео, какво се случва в устата на бебето, когато то суче. Много е интересна тази корелация, какво всъщност става в устата, защо потича в крайна сметка и кърмата от женската гърда. Виждаме на тези ехографски изследвания, че детето засмуква голяма част от ареолата, не само зърното на жената, прибутва с езика нагоре, като езика извършва много интересни движения в хоризонтална и в вертикална посока. Когато надгоре всъщност отиде езика и сплеска, така да се каже, гърдата и зърното, то попада точно на прага между мекото и твърдото непце. В устата се получава отрицателно налягане, един вакуум, който всъщност води до пускането на млякото от женската гърда. Именно това са интересни процеси, които трябва да бъдат наблюдавани и в случаи, в които, за съжаление, жената не може да кърми, тези процеси да могат да бъдат имитирани максимално. За съжаление, знаем, че около 50% от жените срещат проблеми при кърменето. В моя приятелски кръг и при пациентите ми също доста често се получават тези тревоги. И тук е важно да спомена, че когато има проблем, на първо място трябва да се види дали юздичката под езика на детето не е къса. Ако тя е по-къса, това ограничава движението на езика и съответно детето не може да извърши правилно акта на сучене и да притисне толкова добре зърното на жената и ареолата. Затова, ако това скъсяване на юздичката го има, трябва вече да се вземат мерки. Има много колеги, които могат да извършат тази бърза интервенция и да освободят езика, за да може детето да суче добре. В случай, когато обаче кърменето е проблем, дали защото жената няма достатъчно кърма или по други причини, няма да се впускам сега в обяснения за това, тогава трябва да имаме някакъв добър помощник и система, която по възможност да имитира всички тези процеси, за които споменах малко по-рано. Изключително важно е наистина шишето или биберона, с който се храни детето, да е много подобен по начина, по който детето се храни от женската гърда. Именно това усилие, което детето влага, когато суче, то трябва да бъде пресъздадено. И това се опитахме и ние с моите колеги от Flow and Grow да направиме след всичкия ресърч, който имахме, както и помощта на Техническия университет. Ние осъзнахме всъщност липсата на точно такава система, която да може много детайлно да напасва пропускливостта на млякото спрямо сукателното усилие. Това се опитахме да пресъздадем при Flow and Grow, за това ще говорят, предполагам, и следващите събеседници. Но от гледната точка на дентален специалист искам още веднъж да призова бъдещите майки и родители, ако кърменето не е възможно, то нека те да се опитат да намерят система, която максимално да наподобява кърменето, да не е лесно храненето на детето, защото когато е лесно и няма достатъчно усилие, страда развитието на челюстите, на мускулатурата, по-късно на съзъбието и захапката. Разбира се, всички тези процеси са обратими, ортодонтия може да се извърши винаги на по-късно ниво, но ако можем ние да допринесем от самото начало, да не се стига до малформации,
Това би било прекрасно. Оставам на разположение за въпроси. Пожелавам хубав ден и едно успешно кърмене на всички майки и до скоро, до нови срещи!